Фестивалът за съвременна градска култура Азградът беше на гости в квартал Селеметя. Бившото училище Кирил и Методий за кратко се превърна в сцена, на която изпълнители и зрители се сляха в едно. А програмата предизвика интерес. Концерт на Биг Бенд Руше. Добре. Азградът Диан Порама. Звучи и картина от Русе Втора. Аудиовизуален спектакъл. Знаеш ли какво означава аудиовизуален спектакъл? Не. Да! Противно на скептицизма в началото се оказа, че малките ромчета и техните родители харесват и джаз, и алтернативно кино. А биг бендът на Русе се справя добре и с техните ритми. Някои от децата за пръв път чуха оперно изпълнение, част от мултимедийния аудиовизуален спектакъл «Звуци и картини от Русе». Фестивалът за съвременна градска култура е част от инициативите за издигане кандидатурата на Русе за Европейска столица на културата. Оперативна програма «Регионално развитие».